Добър ден и добро дошли в Гран-при България, актуалните теми и коментари от Формула 1. След петъчния ден в последното състезание през сезона 2024 година в Абу Даби. Продължават престрелките между Ръсел и Ферстапен и тук се намесиха, както преди няколко години, когато имаше голяма битка за титлата, Тото Волф и Кристиан Хорнер, които са отборните шефове съответно на Мерцедес и на Red Bull. И двамата пилоти продължават да твърдят, че са лъгали пред стюардите, като Макс Ферстапен казва, че Ръсел е лъгал, докато Ръсел твърди, че е бил заплашван от страна на Макс Ферстапен в Катар. Иначе ако минем към спортната страна, на Шарл Леклер му се развали батерията и той ще трябва да я замени с компонент, който не е между позволените бройки за сезона, така че за него ще има 10 наказателни места на стартовата редица. С това би трябвало да стане ясно, че Макларен имат наистина доста добри шансове да вземат титлата при конструкторите, така че наистина за Ферари става изключително трудно, тъй като и в Абу Даби изпреварването не е чак толкова лесно, при положение, че и Шарл Леклер ще получи 10 места назад. Така че за Макларен наистина много добри новини от тази гледна точка, макар че дори без това наказание ще бъде доста трудно да се направи разлика от над 20 точки, с които евентуално Ферари вече да могат да спечелят титлата. Иначе ако преминем към пилотите за до година, Серхио Перес, макар че има договор, от Red Bull говорят и вече започват да говорят за раздяла, като евентуално ще се опитат да излезнат от този договор, който включиха по-рано през тази година. Спомняме си, те сключиха или по-скоро продължиха договор на Серхио Перес, когато бяха в криза, така че от тази гледна точка, от сегашна гледна точка са направили тогава грешка, макар че тогава изглеждаше, че да се запази Перес не е толкова лоша идея, тъй като имаше и идеи Макс Ферстапен да смени отбора, тъй като бяха в наистина доста големи скандали. Някъде би трябвало да стане ясно вътре в отбора този уикенд как ще продължи бъдещето на Серхио Перес, а когато точно ще разберем ние какво точно ще се случи с него, не е ясно. Иначе се говори за това, че ръководството на Red Bull, именно Хелмут Марко и Кристиан Хорнер, ще имат среща през следващата седмица с тайландската част от корпорацията. Така че там вероятно ще се вземе решение как да се продължи това. И една от идеите всъщност е Серхио Перес да се оттегли изцяло от спорта и да отиде в пенсия и по някакъв начин евентуално да се плати компенсация, която обаче няма да е никак ефтина. Иначе през следващата седмица във вторник ще има тестове на пистата и там в Red Bull ще седи Юки Цунода. Това не е пряка реакция на това, което се случи през миналите няколко седмици с многото грешки на Серхио Перес, а по-скоро доста отдавна беше планирано като малко опит на Юки Цунода в друг болид. Така или иначе, кой ще е наследника на Серхио Перес, ако той бъде оттеглен от Red Bull, не е ясно, макар че Юки Цунода изглежда като най-вероятният претендент за това място. За пол-позицията вероятно ще се борят Макларен, Ферари и Мерцедес, като Макларен изглеждат една стъпка по-напред от конкуренцията и вече в състезателно темпо е много трудно да се каже кой как ще седи, тъй като дори с леко по-добро състезателно темпо няма да е толкова лесно да се изпреварва. Така че наистина позициите в квалификацията ще са ключ към победата в неделното състезание. Благодаря за гледането, до следващия анализ на съботния ден